Това време е нещо много горещо. Тия полярните затопляния ще ни съсипат, бе, ще ни съсипат. Американците такива вируси. Леле. Тия деца само на телефоните стоят. Да, бе, Спаске. Някога, по бай точно време, никой не се седеше така по цял ден зомбирал. Някога всеки излизаше навънка. Сега само старците излизат да се разхождат. Виждам, това дете е там. Седнал навънка на телефона. Как му е? На мене ще ми трябва бастун скоро време. Да. Да се старявам. Спаски, искаш ли направо до магазин, че ще отида като сме гледали? Имаш ли парички? Да. Айде. А там много скъпо е станало, нали знаеш? Да, бе, нали, инфлация по 2, по 3, по 5, по 10.